който не може да управлява публиката с музика, взима микрофона. Аз го мога и по двата начина. За мен е примерно 30 секунди стигат до интрото на House of Pain Jump Around. Оттам насетне управляваш купона. Примерно ето такива ударни парчета веднага грабваш хората. Не да се чуди сега дали това да го пуснеш, дали това да не го пуснеш. Нещата са полемика. Да, разбира се, аз имам няколко мои ремикса на популярни български хита. И разбира се, на сцената ще се качат едни артисти, които идват за първи път в Поморие, надявам се не и за последен. И ще бъде много интересно, защото вечерта ще бъде разностилна. А пък втората вечер, когато ще бъде хаос вечерта, тогава ще ни гостува една от звездите, един от доайените на хаос музиката, който е уникален човек и се надявам, ако той дойде и пуска с плочи, да бъде вау. Ти работиш за хората, ти не пускаш музика за себе си. По някой път откривам, по някой път не откривам, защото когато хората се разтанцуват, като тръгне подгрявката, решавам да не откривам, да няма такова парче или интро, но някой път се налага, за да знаят хората, че наистина вече купона започва и той ще бъде на макс до края на сутринта. И като дойдат да ме питат какво ретро ще пускаш, по-ново или по-старо, и аз казвам и остани до 5:30 и ще разбереш. Здравейте на всички! За тези, които ме познават и тези, които не ме познават, аз съм DJ Marty G. Ще се видим на 22 и 23 август. Аз ви очаквам, елате и вие. Йо-йо!